Оля-ля! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Грани. Доста от вас ми написаха в Инстаграма, че има апдейт на играта и да я пробвам. Така че днес се заемам с тази задача. Вие, ако знаете други подобни игри, моля ви се напишете ги долу в коментарите, защото аз наистина търся нон-стоп и доста трудно вече намирам. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И да ви напомня за предстоящият мит, който е на 9 и 10 септември. На 9 септември ще бъда в Мол Парадайз София, в магазинът на Пума от 16 до 18.00, а на следващия ден на 10 септември ще бъда в Мол Пловдив от 17 до 19.00. Като и за мита имаше един важен въпрос, който искам да уточня. Напълно безплатно е, така че който дойде ще се види с мен. А сега да започваме. Аз съм забравил тотално какво се случва. Ходим в гората. Чухме нещо. Сега ще се наплаша и няма да излизам нощем. Какво се случваше? Ау, да. Виждаме нещо светещо. В пълният мрак. А защо сме в тази гора? Един господ знае. Но да, ние ще се запътим към тази светлина. Това е вход на къща. Най-вероятно на бабката. А дали тук не беше и дялото? О, не. Това го чух. Благодаря. Твар мръсна. И аз мога да те шивам със студен чай по главата. Ти какво си мислиш? Ден едно. Какво се случва? Въй! Не трябваше ли да почне от мазе? А, тя ме настарила даже на легло. Колко е гостоприемна. Така, еми, да се захващаме. Тук имаме книга, която... често казано, нямам никаква представа къде трябва да поставя. Тя, бабката, вече дойде, бе! Въй, аз сега почнах! Чакай малко! Успокой се! Пини един валериан! Ех ти, дърто зомби такова! Не, не искам да играя Hide and Seek, съжалявам. Само в GTA. С тебе не искам. Ау! 5 дни. Това значи ли, че след 5 дни ще се гътна? Ехо. Аз си взема книжката, пък... Оп, оп. Тук имаме зъбно колело, което трябва да видя за какво ще ми трябва. Това скърсна много лошо. Мисля, че отвори съседната стая. Ай сега откъдето дойде, партакешите и да те няма. Значи до тук тича като някаква пантера. Ама навръщане е като прасе се движи с 2 км в час. Слизаме надолу. Капан. Мале, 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 аз активирах всичко живо. Това какво е? Не мога ли го махна? Добре, мога. Намерих си скривалище. Така. Хвърлям книгата тук. И да видим насам какво става. Това тук съм почти сигурен, че се отваря по някакъв начин. Врата. Друга врата. Ох! Това, което се рулееше, го помислих за бабката. Абе, издай още звуци! Тук ми трябва чук. Видях още едно зъбно колело. Аз тук май ще ставам майстор, като гледам. Чуваме някъде тази. Оставям го това тук. Ще си складирам на най-долният етаж нещата. Мисля, че дойде от тази страна тя. Нека тръгнем насам тогава. Да си взема книгата. Знаете ли кой ме притеснява? Това е тази двойка. Ало. Това скръцна много гадно. А, не може да бъде взето.
Абе, не можеш ли да излизам през някакъв прозорец? За тук ми трябва ключ. Ай, как се скърца? О, част от пушка. Да, ето от този прозорец мога да изляза. Тук има ли нещо? Не. А моля се върна. Мога? Някаква гробна тишина е. Да. Как си знаех, че това ще стане? Дайте да слезем тук долу. Да видим какво се случва. Ама е нещо ново? Или пък не? Май преди го имаше. Насам къде излизаме? Аха! Ние допреди малко бяхме тук. Отново сме в къщата. Аз си забравих книгата отвън. Така, махаме това. Това дистанционно ли е? Трябва да се доближа, но до какво? Тя тази дойде. Бележка. Това е моят пети ден в къщата. Тя ме преследва където и да отида. И вече е наранен и тялото го боли. Въй, то пича умрял. Чета текст от умрял човек. По-добре не. Не искам аз да умирам. Оу! Семена за пиле! Аз за пиле го видях някъде. Чакайте малко. Почти съм сигурен, че беше в... онази зелената гадост, в която паднах. То месото е паднало тук. Тъй. Ето го пилето. Добре, отлетя и тук какво има? Клещи. Добре. Ще мога да срежа нещо. Някой не е нокът най-вероятно. Аз обаче не знам. Не! Не! Дали от тук има измъкване? Дали клещите са там сега? Ох, пак ме пусна от тая стая. Не знам дали материалите са там, където са си били. Ох, добре, че на тука има път надолу. Въй, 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 маняк. А на къде води? What? Добре, тук са си нещата. Аз тък му бях взел клещите. Чудесно, забравих даже къде ги изтървах. Надолу имаме още. Тук има кола. Е, това се чува, ма да не казвам къде. Та сърничка ще си щупи старите стави да тича. Е, какво лази тука, бе? Аз мисля, че постави капан на много лошо място. Тук мога да включа нещо. Какво е това, бе? Сауна! Тук мога да си направя пушка. Трябва ми акумулатор за кола. И не знам какво още, за да я сгубя. О, тука ми е барикадирала пътя. Добре, трябва да се кача нагоре и да видя къде си изгубих клещите аз. И да бъда изключително внимателен, че вече един живот замина. Тук бая се разтропах. Ай, чао, бабо. Ай, това не мога блъсна. Ето я. Не мога! Въй! Нещо бъгна! Така, ръшвам, отвори си вратата. Май, да. Слизаме обратно надолу на нашето сейф място. Къде си оставих тия клещи? Абе, дали дистанционното не е задава тук врата? Да, чакайте малко. Това задно колело едва ли е за колата? Да. Какво е това? Някакъв ключ има, някакъв код имаше там. Това е луден стик. Не мога да удрям с него. Добре. Лошо, че играта няма сейф. Така че каквото стане, стане. Спрей. Добре. Значи мога да се защитавам с него, въпреки че веднъж го използвах. Най-вероятно има още една или две употреби. Което не беше най-умното нещо от моя страна, но трябваше да пробвам как работи.
Така. Нека вземем и кола. Няма да взимам кола сега. Аз тук събрах три неща. И бавно. А, ключ! Карки! Добре. Значи мога да сляза сега до колата. И да видя какво има в багажника ти. Надявам се тя да е нагоре. Така, слизаме тук. Чук. Бомба. Сега само ако помня и къде беше това за чука. Някъде в онази външната стая. Оу, добре. Разковах едно нещо. Тук имам код. Аха! Ето за къде е този код. Нека си оставим чукчето тук. Еле! А що трябваше да тропа така? А той е дървен стик за къде ми е? Аз сещам едно място къде мога да го вкарам. Но не мисля, че е подходящо. Малко ме приспива играта до момента. Сега как да го видя този код? Как да го завъртя? What? То е празно! Боже господи! И за малко не умрях заради тая глупост. Добре, имам друга идея. Аха, дебне! Ей, вампир! Да, проработи! Бетон! Доближавам се все повече до изхода. А! Бах ти. Дъртофелницата. Това моля да го махна? Не, трябва ми отверка. Мале, мале, въй. А! Леле. Това да не казвам къде се е чул. Engine part. Оу! А защо е дървено? Интересно. Поне така изглежда. Не знам дали това чукче ще ми трябва още. Но аз бих искал да си го взема обратно. Само че дайте да побързаме. Че идва. Даже знаете ли какво? Защо сега не издаде звук като го хвърлих? Исках да я накарам да дойде от тази там страна. Така, поставяме това. Ключа от колата. О, не, това се чу. Чайте малко. Това не издава звук. А! Искам да я накарам да дойде от тук. Издаваме шум. Част. Тичай! Тичай, Сашко! Тази част е за пушката. Пушката е долу при колата, добре. Едно от не знам колко си обаче. Слизаме да я поставим. А това кълбо за какво е? Оп! Спарплък. И батерия ни трябва само. И ключ за тук. Бая неща ни трябват. Но често казано, мисля, че мога да ги намеря бързо-бързо. На горните етажи не съм направил абсолютно нищо. То аз слязох и повече не съм се качвал натам. А как да се кача майна, като тя нон-стоп дебне? А, част от картина. Това помислих, че е тя през стената. Тъй, тук няма нищо. Добре, да се върнем и да поставим тази част от картина, където е мястото. Това тук е иначе моят бункер. Штрак. Остават ни още три парчета. Вау! До други ден може и да ги намеря. Проблемът е, че аз в момента правя неща за два изхода. За основният
и за колата. Ей, сега това е моята възможност. Тук няма нищо. Въй. А! Картина. Така. А онова ключе, предполагам за колата ще ми трябва. Така, поставяме картината. А, това не издаде звук, а го съборих. Правим ето така. Мале. Мале. А, забави се с масата. Ха-ха! Чао! Добре, влязохме без проблем. Аз по принцип съм почти на 100% сигурен, че това нещо трябва да бъде някъде за колата. Тук нещо свети, между другото. А, това е дистанционното, ако не се лъжа. Но, къде за колата? А, ето бе! А, тия неща! Добре, бе, Том. Не трябваше май да го хвърлям. Въй, въй! Въй, как щях да се прецакам! Защо ми беше да го хвърлям? За малко щях да се самоубиям. Тук ми трябва дръжка. Тук да режа нещо. Лейхаузки. Вътре има нещо, обаче не виждам какво. Чайте да я викнем. Опа. Така. Добре, и се качваме нагоре. Че ние горе нищо не сме свършили. А, още едно такова. Аз мога да се върна от тук. Поне горе-долу вече научих къщата. Оп, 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 оп. Така, имаме две такива. Тук нещо свети. Как да го взема? Ей, сега си брал лайката. Ей, сега умрях. Няма нищо в този гаден кенев. Добре, два живота заминаха. Абе, пишеше, че има някакви айтеми, с които мога да я замразя и такива работи. Къде са те? Що само тя ме шиба? Това какво е? Към тавана. Оле, майко. Кранче? Това какво е? Special key. Оу. Чук. А! Какво стана, бе? Добре, явно и чукчето ще ми трябва. Мадре мия, по да се щупи. Добре, бетон. Слизаме надолу. Взимаме чукчето. Ааа, точно тук повърхността вътре не е такава каквато трябва, за да шуми и не издава звук. Така, добре. Хванах буцаката. Сега вече мога да си я примамя както си поискам. Давайте да се качваме нагоре. Е, ти се ебаваш! Тая за една бройка ме беше изпреварила. Та бе, брат бе, как става това? Искам да затворя вратата. Добре, трябва да се измъкнем. Това предполагам се чу. Това със сигурност се чу. Тъй то. Тя паднаха сами. Ета бе, ета... Видя ме на къде влязох. Много ми е чудно къде заминаха клещите обаче. Така. Пържола. Може би нея трябва да срежа? Нямам представа. О, не.
О, не, мъртъв съм. Тафак, какво се случва? Трябва ми чук за това. А там има ключ. Еми, бабо, трябва да ме убиеш. А, не. Може да не ме убиваш. Изкъртих пантите. What the fuck, аз съм господ. Къде са ми клещичките? Това замина. Чух, ще си го оставам тук. Мале, ставай, ставай! Вратар, бе! Мале, тя ще слезе докато. Дрън, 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 дрън. Клещичките! Намерих ги! Сега не помня аз откъде дойдох. Добре, от тука беше. Така, тая пържола остава тук. Клещичките. Така. Ей, сега си брал лайката. Добре. Режем. Режем. Ние и нарязахме. Какво е това? Нямам представа. Това за къде е то ключ? Сейф ки. Хихи, хило, хило, бабушка я. Тоя сейф беше до оръжието, предполагам. Доста добре се справяме за момента, но не съм намерил частите на оръжието. Само една част. Често казано, не помня към предната врата още колко неща имаме да махнем. За да можем да я отворим. Добре. Взех някакъв ключ. Който е? Ръсти падлоки. Я да видим. Не. Това е плейхаус-ки. What? Какво не съм отворил? Аз още не мога да разбера къде оставих шибаната книга. Сигурно да ям. Гледайте сега. Ало? Добре, айде. Аз какво ви казах? Опа. А! Так му намерих книгата след 5 милиона години и накрая се хванах капан. Имам още 2 живота, този и следващия май. Имам шанс за бонус живот. Много, много лошо. Това не ми харесва. Почти излязох от гадната къща и папката да ми причини такова нещо. Това е безобразие. Много голямо безобразие за такъв стар човек. Къде си, бе? Ох, чакайте, че и видимостта май ми се ограничи. Ще тръгвам нагоре направо. О, не. Грешна стая! Тук някъде нямаше ли къде да се скрия? Оле, майко. Добре. Сега трябва да разбера. А, е, тук има такова. Място за употреба на ключ. Я да го видим направо. Аз и отверката не съм открил. Да, сега ще дойде, нали? Аз съм почти сигурен, че отверката е там горе. На онова високото. Сега не мога да разбера дали тук влезе или се качи нагоре. Моля ти се, отвори се, моля ти се, отвори се. Weapon key, какво? Ай, брат, то за къде е това нещо? Много неща ми се губят. Почти съм сигурен, че обиколих цялата къща. Не, чакайте да се качим нагоре. Тая книжка трябва да е ключ към нещо. Тук ми остава един мастер key. Кей, къде го плясна? А, какво е това? What?
Това да не е на грани сестрата? А то книгата е за тука, Боже Господи! Май призовах някакъв демон. Дали сега ще са две бабички? Оле, майко, това ме стъписа. Добре. Радвам се, не че случайно открих къде да използвам книгата. Аз не мислех да е на някакъв подобен шкаф с книга, то се оказа зад него. Добре де, а за тази смърт няма ли нещо? Паяк? Подземие? What? Бабо! Е, това ли беше, само да отворих и няма никакъв айтем? 3 hours later. Така. След сладкото похапване и 15 минутна почивка, не помня какво правех. Но трябва... А, да, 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 със сигурност това там е... Ама как да я взема? Оле! А, той се движи, бе! Добре, след 15 минути без играта да е паузирана и да съм навън, това чак сега проходи. Само да роля ме изяде. Къде ли ще отиде? Айто е и бабката. Изплю ключ! Ти се сети, бе! Вместо да е там... Айде, тая дойде на погребението й. Само да не взе... А! Да не би току-що бабата да изяде другата баба? Е? Спайдър ки. Това беше някъде в кухнята. God damn it! Ей, сега си брал лайката. Откъде ще излезе? Добре, ето го вампира. Чакайте, че... Много лошо ме пусна. Дрън, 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 дрън. Добре, тук съм. Време му е. Става? Къде попаднах? Weapon key! Най-после! Моля? Паяци? Това място не ми харесва. Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Искам да се махна от тука. Какво беше това? Ще издам много лош звук, когато изляза от тук. Тая паржола не знам за какво ми е. Май за създанието, което е долу. Един това дали тук ще проработи. Не. Много странно. 50 милиона предмета са добавили. Знаете ли какво е то? По-добре тук да ги ставам нещата. По-широко е такова. Трябва да бъда... на штрек. Този капан е активиран. Добре. Отваряме туи и... Оу, да! Имаме дарт стрелички. Дали мога да я приспия? Добре. Супер, взема минута. Дали с това нещо? Мръдни се, бе! Не мога да блъсна... това.
Успях! Така. Хвърлям го. Тази отверка сега за къде беше? Аз забравих! Някъде имаше за развиване. Ама къде? Олеле майко. Ай, тук беше, да. Чакайте, че аз толкова много пъти минах през това място, че... Оп, оп. Плейхаус ки, добре. Имаме развитие. Ключенцето за малката къщичка. By the way, ако не трябваше да кътвам нищо от епизода до сега, най-вероятно щеше да стане около час и половина. Така че направете си сметка колко съм се мотал и съм чакал бабката да се разкара или да търся някакви неща. Аз куцам тука като някой умрял магаре. Добре. Зъбните колеба ми трябва за тука. Не издавай само, моля ти се. Не издаде. Напредваме бавно, но славно. Акумулатора за колата никъде не съм видял, нито спар плъговете. Тя там май пак живна. Нямам представа. Едното. По принцип бих я застрелял пак. Но за сега май излишно. Не знам долу в мазято. Дето беше онова чудовището. Дали няма нещо друго, защото имаше и друг завой. Тай капан на входа на вратата. Там където един път се хванах. Добре. Това е поставено. И още едничко само. А тук трябва да срежа нещо, трябва да изкарам нещо от кладенеца. Това им приличаше на парче картина. Картините тотално забравих да търся, то даже не са ми излизали. Това не знам за какво е. Като цяло, много голяма лудница, с една дума. Ами остава само един единствен ключ за основната входна врата. Напрежението е огромно. Дано вътре има нещо ценно, защото... Я да видим. GG! Аз мисля, че току-що успях да се измъкна. Мастър кия! Падлоки. Демит. Падлоки! Къде е този падлоки? Дали не е този? Но той е ръсти. Ще откача. Абе, знаете ли какво се сетих? Имаше едно място за стреляне. То беше надолу. И ето тук. Сега това дали ще го оцеля? Добре, оцели го. Бабката ма идва. Така... Къде ми е стреличката? Мале, къде е паднала? Фристрап! Ето го! Това, за което ви говорех! И... О, не. Чакайте сега. Предлагам да я застрелям. Ако дойде изобщо. Подхилква се. Така. За да мога да измъкна тия неща от тука. Едното е това. Ето така, хвърляме надолу. И още нещо имах долу. Оп, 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 оп. Мърдай, мърдай, дърта. Мале! Кво имах долу, кво имах долу? Аха, фристрапа. Така. Ой, тя се респауна. Брат, защо? Той работи върху мен. Мамка му. Добре, работи и то по брутален начин. Само че не върху мене, моля ти се. Отиваме да сложим това. Ключа дали ще ми трябва? Не. Не издаде звук. Тук в тая кола
А, няма нищо. О, не издадох звук. Мар, аз се самоубия. Колко ще трябва да направя в тази игра, за да изляза от тази къща? Ще сляза с този ключ долу в мазята. При чудовището. Може би тези двете неща са за там, не знам. Без пушка съм, но нямам избор. Трябва да сляза. Обиколих просто всичко. Два ключа ми се губят. Така. Айде. Молете се за мене. Сега, ние завихме наляво. Също спърво дойдохме на тук. Май не искам да ходя повече натам. Ах, какво беше това, бе? Паяко баба! Моля. Мога да тичам тук. Добре, че има сейф места. Не му влезе, нали? Трябва да дойде, и сутверка тук. И chain cutter. И some kind of lever. Аха! Мале, мале, то всичко живо е за тук. Буквално толкова много неща има тук долу, които трябва да бъдат свършени. Вижте го, вижте го, какво гадно бе. Ако тук не умра поне един път, съм господ. Малко не вярвам обаче. Това е много свини пяло. То просто не ме оставя на мира. А! Част от пушката къде е била? Аз трябва да отида натам. Мисля да го привлека първо. Чайте да издам звук. Или то не се привлича така. Не знам дали е по-бързо от мене. Искам да го накарам да заобиколи. Чувам го. Мисля, че всеки момент трябва да ме подгони. Я, бабушка! Бясна бабушка! Ела! Добре, бягай! Бягай! Мале, помислих си, че улицата е задънена. Това ли беше изхода? Не! Това е съвсем друго нещо! What the fuck? Аз се изгубих. Още една част от пушката! Добре, излязох. Майко мила! Аз останах без думи. О, бабката се замрази току-що. Бабката се замрази току-що. Проблем. Знаете ли, че... А всъщност помня къде го оставих, помня. Ей, тук до това е. А, кое да взема? Аз ще взем... Къде отидох аз, бе? Ох, майко мила, чайде, че аз се обърках. Взем първо това.
Тя бабката Саша умре ли като е замразена? Да, няма я. Само че това май... вече не бачка. Абе! Кома то? Проблема е, че има само един вход. О, скръцнах. Тя таса, ако се разпалне пред мен някъде, ще ме изяде. Добре, не ме. Връщаме се отново тук долу. Най-вероятно с месото мога да го привлека, но... аз нямам сметка да го взимам това месо в момента. Бабката е жива. Добре, без агресия, без агресия. Супер. Не е чак толкова трудно. Да видим какво ще открием тук. Спарплък. Добре. А, това е за колата. Майко мила. Това беше пътя май. Бе, това бе? What? Всички предмети са за тук! Кай, честно. Разбирам защо толкова време не съм успявал да ги открия. То 15 000 неща, братче. Би трябвало да не... трябва да се затягат сега. Затваряме капака. И ключа от колата мисля, че трябва да си е долу. И на нас ни трябва само ключа от гаража. Взимам това. И аз, ако помня правилно, оставих клещите на тавана. А те не знам дали дори ще срежат това нещо. Ето и пътя е бил много лесен. А защо го обърках преди? Тъй то. Това. И ни остават чейн кътърите. Само че аз не мисля, че това горе беше чейн кътър. Какво е това? Някакъв асансьор. Та, май имаме още неща, които не са разкрити. Сега си брал майката. Добре, бягай! Бягай! Чочко! Този път оцелих правилният път. Бабката я няма от доста дълго време, което е... нали, приятна новина. Сега трябва да взема това и да сляза някъде долу да търся къде да го вкарам. Дори не знам какво ще активира. Защо им е трябвало да вкарат това мазе? Реално то е многото. Плюс... урова замързяващо нещо. Чайца, аз преди обърках тука пътя. И... фанах насам. Не! Оф! Много се прецаках, аз излязох без дискъм. Мале, чакайте, му бърках пътя. Значи наляво се излиза. Надясно е другата част от пушката. Къде беше това кранче, бе? Аха! Пуснах нещо. Лелей! Сега ще ми пуснат на мене обаче! Има една страна, на която изобщо не съм ходил. Това докъде води? Това е до изхода.
Ето, тук надясно не съм ходил. Пойма насам. Най-после! Празно. Майко милото, това е огромно, бе. Аз се дезориентирах, но... Ако не се лъжа, това е изхода, да. Давайте да видим какво има... Кладенеца. Майко мила. Толкова време в тази игра. Моля ти се, не идвай. Давай, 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 давай. Диня! Сериозно! Едва вече трябва да може да бъде срязано. Пиши, че има нещо вътре. Кънц! Кво има? Падлоки. GG. На нас ни трябваше само падлоки. Мисля, че сме готови. Нека разберем. Излязохме! Не мога да повярвам. До свидания, грани. Адиос, амиго. До след никога. След около 2 часа и 10 минути в играта успях да я мина. Като дори трябваше да слизаме надолу. И имаше неща, които не бяха разгадани. Като това с картината, не направихме пушката, не успях да сгубя колата и да отворя онова гигантското при онзи паяк. Какво се криеше там, нямам представа, но според мен е нещо за колата. Или по-скоро ключа от гаража. Живи и здрави, важното е, че успяхме да го минем от първия път. Макар и толкова бавно. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така и искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Чао, чао и до утре!